Ето какво е задължителното оборудване, което трябва да имате на борда, за да плавате в Черно море. Оборудването варира спрямо дали района на плаване е до 2, 5 или 12 морски мили. За подробен списък относно изискванията за лодки в България, прочетете пълната статия в блога на Yachty.bg. Оставил съм ви линк в коментарите. Ето кои са най-важните неща, независимо от района. На първо място, на борда трябва да има спасителна жилетка за всеки един човек, плюс една резервна. И тук има значение броят пасажери, обозначени в документите на лодката. Задължително е също да разполагате с аптечка за първа помощ. Тя трябва да е комплектована и с валиден срок на годност на медицинските консумативи. При моторните лодки се изисква и пожарогасител. Важното е той да бъде изправен и в срок на годност. Вашата лодка трябва да разполага и със средства за подаване на сигнали при аварийни ситуации. Това могат да бъдат сигнални ракети, факли, свирка или други, според категорията на плавателният съд и неговият район. Още нещо задължително е да разполагате с поне едно осушително средство, като например кофа и черпалка, стационарна или ръчна осушителна помпа. Необходимо е също да имате котва с достатъчна дължина на въжето или на веригата. Нека да не забравяме един брой магнитен компас по морски стандарт. В някои случаи може да се изисква GPS и морски карти. Освен оборудването, винаги носете документацията на плавателният съд и правоспособността си за управление. Ако лодката ви обаче е под 4,57 метра или двигател под 20 конски сили, тя не подлежи на регистрация. Това обаче също означава, че може да плавате само в крайбрежните зони, които са 0,5 мили от брега. Преди всеки сезон направете пълен преглед на оборудването си. Това ще ви помогне да избегнете санкции, но най-важното да осигурите безопасността на всички на борда. А ако случайно търсите лодка, яхта, двигател или морска електроника, може да посетите Yachty.bg, българският морски пазар.